Само че нищо трябва да извикаме. Няма сега, така може, виждаме сега. Здравейте, здравейте, малко ни пречи слънцето. И то се омазал. Виж, това падна, това падна! Този падна! Ужасно! А то се омазал с кетчуп. Откъде? Много е слънце, извинете ни, ще се преместим. Ставай, ставай, ставай. Сега ще изритам топката и където я изритам там ще се преместим. Ей, там до това, на хълмчето. На хълм! На хълма! На хълма! На хълма! В дупката! Ето, тук ще се преместим да снимаме. Двамата прости ютюбъри с една мечта да станат известни. Ще правим рап батъл. Чики па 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 па. Чики па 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 па. Имам малко пари, затова имам двустранен кенеф. Ту-ту-ту, бум-бум-бум-бум. Ту-ту-ту. Па-па-па! Той пее! Той пее! Чакай! Аз имам най-хубавата кола! Имам най-много пари! Чу-чу-чу-чу! И съм най-богатия! Както виждате, това беше най-смотания рап батъл. Сега ще говорим за нацепените Мацки! мацки. Трябва да се заслон дютен, червило и общо взето глан за устни. Това има... Дори и пари не им трябват. Могат да се отнесат само да вземат червилото и пари да останат там, каквото ще си взимат. Само гримовете им трябват, нищо друго. Ами да, и аз за това съм против. Защото трябва да ги... Ако искате да излезете на напротка, трябва да ги чакате. Чакате и чакате. Този прилича на извънземно. Много. Снимай. Значи, сега, ако имаше нацепена патка, има и нацепени патки мъже, дето се да нямат въртове. Ето така ходят. И си показват мускули. И много момичетата. Са ето като това как тича за едно червило. За едно червило тича. Като видя голямо червило, тичаше да го вземе. До това бяло момче си слагаше червило постоянно. Това е брат ми! Ха-ха-ха-ха. Това е Мишо, може да го шпионираме така. Сега ще шпионираме. Няма. Така ще продължаваме. На разходката си напред. На разходката си към нацепените патки. Сега, ако се огледате, може да видите навсякъде такива. Мацките тази я боли, защото не си я взела червилото. Тази говори на тези, защото иска малко обици, да се накраси. Или фондютен. Сега пък ще отидем към разходката. Ти ще си и покажа. Ето там. На сянка. Както видяхте, това момиче не е нацепена патка, но има някой дета. Сега кара, за да отиде до гланца за устни, защото устните й са напукани много. Ето вижте с каква бързина кара това дребно колело. Сега с рекламите на Марев. Сега новините на Марев. Добър ден! Вие сте... Ама не е времето. Новините на Марев. Кажи три неща. Аз съм с времето. Топка. Тя беше намерена на Луната. Дали извънземни са ритали с нея, ще разберем. По-късно. По-късно. По-късната емисия. Сега ще ви покажем ето това. Това е отровно растение. Моля, не го гълтате, нито го надушете. Сега ще ви покажа тази пръчка.
Тя бе нахапана от марсианец. Вижте какви следи е оставил по нея. Тя беше ето така и от марсианеца е станала ето така. Виждате ли? Сега сме с новините за времето. Здравейте, здравейте! В южните части на България ще вали малко. Но в София ще е около 40 градуса задушно. А пък там на север Варна морето на България ще е нормално 31-30. Но там водата ще е около 25-21 градуса. Ще стигат от 25 градуса от 21. Така, сега искам да ви предупредя, ако ходите в Англия, не ходете, има избори. Да допълня, вече Англия не е в Европейския съюз. Да, така е. И за това се изнервих много. Снимай. Аз исках да остане, ама 48% от Европа каза да не останат, а 52% казват да се махат. Да, и аз бях да останат. И аз, те са много хубава държава, кой ще ги гони? Идиотите. Еми, добре, в Англия времето ще е облачно, ще вали защото са ги изгонили. Всички са сърдити и времето е сърдито като тях. Така че, сега, оближете малко трева и заспете. За да си клипа.